Добър ден! Днеска имаме няколко теми. Най-важната от които е това, което става в Съединените щати с преслушванията за Върховния съд в Съединените щати. Това е, може би, най-интересното събитие в световната политика, бих казал, тъй като зависимо от това дали ще бъде одобрен съдията Кавано, политиката в Америка ще се промени, според мен. Това, което става в щатите, е една политическа война, която ще реши на къде ще тръгнат американската политика. И по всяка вероятност това ще се реши утре. Има голяма вероятност целият Сенат да гласува за конфирмацията на новия върховен съдия Брет Кавано. Защо се стигна до тази политическа война? Проблемът е много, много прост, макар и доста сложен да изглежда отвънка. И то е следното. До сега в Америка, разбира се, има ляво и дясно, които са в една непримирима позиция, бих казал, война в момента. Но защо специално за Върховния съд? Защото до сега от страна на левите, на левичарите, почти всички победи, които те са изволивали напоследък, се дължат на техното господство в Върховния съд. Говориме за аборт, когато искаш, говориме за женитба между хомосексуалисти, говориме за обратна дискриминация, която беше наложена в щатите. Даже не знам дали е ясно това на българите, но в момента два университета са съдени от държавата за това, че практикуват обратна дискриминация. По-специално, че дискриминират срещу азиатци. Но това е друга тема. Така че факта, че в момента, ако бъде одобрен съдия Кавано за Върховния съд, нещата се променят диаметрално. Консервативните в Върховния съд стават 5 на 4, което ще рече, че те в продължение на вероятно на десетилетия ще имат надмощие. Защо е това? Защото съдиите за върховните съдии в щатите служат до живот. Така че един съдия като Кавано, който е 53 годишен, има много добър шанс да бъде там още 30 години, както да кажем неговия предшественик Кенеди. Затова войната е толкова сериозна и се стигна до там, че демократите изкараха свидетели, според мене лъжливи свидетели, които обвиниха Кавано, че той бил ги изнасилвал. Което е смешно. По принцип няма абсолютно никакви доказателства. Главната му обвинителка не знае кога е станало това, къде е станало и въобще дори не знае в кой град е станало. Така че това са доста смешни обвинения, които явно са политически. Това, разбира се, значи, че по всяка вероятност, вероятността е много голяма, ако има избор утре, че не само всички републиканци ще гласуват за него, но и може би 3-4 души от демократите. Особено от щати, в които Тръмп спечели с голямо мнозинство, като Западна Вирджиния, като Индиана. Така че ще видиме, ще изчакаме още един ден, но по всяка вероятност това, което стана вчера във Вашингтон, беше доста скандално и ще приключи с победа на републиканците. Втората ми тема е по-кратка.
но е също доста интересна. Това е въпроса с свалянето на руския самолет Ил-20, ако не се лъжа. Защо това е интересно? Защото в самото начало Путин каза на всеослушание, че това е един, не си спомням точно как се изрази, но нещо подобно на нещастен случай, че фактически не е предумишлено направено това бедствие, това сваляне на самолета. Докато почти веднага след това руското военно министерство каза, че това е работа на израелците, че израелците нарочно са направили каквото могат, за да бъде свален този самолет, като просто попречили на сирийската отбрана да се справи с положението. Това е доста комплицирано. Просто израелските F-16 минали по такъв начин, че заводили ракетата, сирийската антибалистична ракета, и по този начин допринесли за това да бъде свален руския самолет. Израелците категорично отказват това. Те изпратиха техен важен генерал да достави доказателства на руснаците, и той наистина отиде в Москва. Но в края на краищата самите руснаци не показаха абсолютно нищо от тези доказателства. Аз лично вярвам на израелците, които имат една много добра система за разпознаване на подобни обекти. Да не говорим за това, че техните радари са много по-качествени от това, което има Русия и Сирия. И общо взето на сирийците въобще не може да им се вярва. Интересното е, че руското военно министерство зае една позиция, която поне отчасти противоречи на тази на Путин. Ще видим какво ще стане в бъдещето, но сега за сега тази позиция на руснаците е изключително слаба, и ако израелците и когато те публикуват данните, ще се види съвсем ясно, че това е просто една нова слабост на руснаците, която трудно може да се извини. Третата ми тема, отново кратко, е за Европа и Иран. Европейците започнаха да правят нещо, което според мен е абсолютно неразумно и ще доведе до много сериозни проблеми, най-вече за самите европейци. И това е, в момента те казват, че ще направят една алтернативна система за плащане, която да може да се използва от фирми, от страни, които искат да продължават да правят бизнес с Иран, без да бъдат засегнати от американски санкции. Забележете, че освен Франция, Германия и Англия, в тази система ще участват Русия и Китай. С други думи, европейските сили се съюзяват с Китай и Русия срещу Съединените щати. Това е една изключително неразумна позиция, която също е губеща позиция, тъй като според всички експерти, които поне аз съм чел, това е невъзможно да се направи. Просто не е възможно да се направи система, която да гарантира на фирми, че няма да могат да бъдат засегнати от американски санкции. Известно е много добре, че почти всички голями европейски фирми се отказаха от бизнеса в Иран, след като разбраха, че това ще им коства техния бизнес в Съединените щати. Така че, според мен, поне това е една изключително неразумна позиция на Европейския съюз. Не знам защо го правят.
Бих казал дори, че е много глупова позиция, но ще се види какво ще стане по-нататък. При всяко положение, според мен, това ще завърши с загуба за Европейския съюз и само може да принесе за още по-голямо влошаване на отношенията между Съединените щати и Европа, което не е в ничи интерес. Това е за сега от мене. Благодаря ви и до понеделник.